Няма да бързаме. Добре, няма да бързаме. Бавно. Хайде минай. Кой е станал без? Значи това, което всеки от тях е ароматно, но все пак са вече няколко часа отворени. Знаеш ли ароматни, когато към дъл рано отворят? Но пак са ароматни. Сега ще обясня. Ще обясня след малко. Ще ви кажа, подаря на всички.